Здравейте, дами и господа! Аз играя Майнкрафт. Дано да ви е забавно да гледате. Това е част 1. Играя сам, но скоро може да имам и с кой да играя. Не забравяйте това. Скоро време, ако гледате моите клипчета, ще избера човек, който да играе с мене. И дано да ви хареса играта. Следете я в YouTube, в Facebook, VBOX. Насякъде са качени. Да ви много съм близо от спауна. В спауна има това е спауна. Има спаунер за животни и аз събрах малко храна. Ако случайно огладнея и започна да умирам, да се нахраня. Само да видим дали се чупи. Не, още не се чупи. Това клипче няма да е много дълго. По принцип аз ще снимам по около 10 минути. Повече не. Защото да не гледате толкова много. Знам, че сигурно няма да ви е интересно да гледате по 30, 40, 50 минути. Един час нещо. Умръзва ви накрая казвате, това много снима, за какво да го гледаме само. Но аз няма да снимам много. 10 минутки. И стига толкова. Само да видя откъде да изляза. Скача нагоре. Сега ще вървя от тук. Там пак няма начин. Ще вървя все още от тук. Тук има пещера. Хоп! Скочихме го. Хоп! Не можахме да го скочим много хубаво. Опа! Вече залихме дори да огладняваме. Затова събрах храна. Да, тук вече може да се чупи. Супер! Аз сме далече от спауна. Има къща. Сега ще видим дали е ресната. Честовете. Честовете не могат да се отварят. И не лесната е. Но карайте, сега ще съберем малко дръвце. Ето го докъде е реса. Реса е до тук. Да. И тук да видим дали ще можем да чупим. Ето, можем тук да чупим. Както си знаех. Но скоро ще става вечер. Крафтинг тейбъл. Бързо чуваме към него. Ето пак има къща. Или това не е къща. Може би не е къща. Супер. Нека си го вземем. Да, имам си крафтинг тейбъл. Мисля да започна да целявам на тези дървета с лияни.
се кача по лияната и да целявам. О, има къща. Ако някой не е хареснал, може ние да я реснем. Ресната е. Чуя се на къде да тръгваме. И я нагоре ще се качим. Да видим какво е положението. Вижте ми скина. Чакайте. Ето ме. О, да. Да наберем малко дърво. Достигнахме челендж. Забранена дърво. Има онлайн 11 души. И след малко, около 4 минутки, ще спирам клипа. Ще почвам направо втория клип. Това ще е първия. Моята страница в Facebook е Minecraft 1.7.10. Чакайте, после ще го счупим. И сега след като съберем дърва достатъчни, за да си постигнем нещата, челенджите, ще спра видеоклипа. И така, нямаме сапник, но каре. Се ще вземем. Опа. 20 дърво сигурно ще не стигне никъде го направим. Виждам нещо от каблстоун. И ще си направим инструменти. Смятам да си направя една дупка. За да може, ако има зомбита, да не ни трепят и да си складирам нещата. Още това дърво ще обера и стига толкова. Ами, горе-долу това ще е клипчето. Опа. 21 дърва сигурно ще са. Да. Сега ще ги направим на дъски. Един стак и 20. Супер. Това е много готино. Чакайте, че не мога да скоча. Дървото ми пречи. И какво видяхме? Кол! Но няма да го вземем все още. И не можем да се качим. Ще се наложи да чупиме. И след малко ще свършва видеоклипа. Дано да ви е харесал. И наистина много се надявам да ви хареса. Но вие си преценявате. Ви е харесал, абонирайте се за страницата ми, следете ми видеоклиповете. Много се надявам да го направите. И тази къща има рез. Ще ви кажа, ще направя и урок как се прави рез. Много е лесно. По-супер може да се чупи.